Експериментът Вселена 25. Това е името на едно от най-плашещите и брутални изследвания в историята на човечеството. През 1968 година американският учен Джон Калхун решава да построи перфектния рай. Място, в което няма глад, няма болести, няма хищници и няма студ. Но този рай много бързо се превръща в най-абсурдния ад, завършил с 100% смърт. И най-страшното е, че този експеримент е направен, за да покаже какво точно очаква нашето, човешкото общество. Калхун построява метален затвор с размери 2 на 2 метра. Вътре има всичко – неограничено количество храна и чиста вода, перфектна температура и десетки коридори и гнезда за живеене. Пространството е изчислено така, че в него спокойно могат да живеят близо 4000 мишки. Накрая ученият пуска вътре 4 чифта здрави, селектирани мишки, 4 мъжки и 4 женски. Точно тук започва ден 1 на Вселена 25. В началото всичко е като в приказка. Гризачите осъзнават, че не трябва да се борят за оцеляване. Те започват да се размножават с бясна скорост. Популацията им се отвоява на всеки 55 дни. Това е златната ера на Вселена 25. Мишките живеят в абсолютен лукс и социално щастие. Но социалната структура на тези животни изисква едно нещо – йерархия и роли. И когато броят им достига 620, всичко започва да се пропуква. Младото поколение мишки започва да пораства, но открива, че всички социални роли в клетката вече са заети от по-възрастните. Пространството започва да отеснява психологически. Вместо да се разпръснат из цялата клетка, където все още има празни места, мишките започват да се струпват в центъра. Появява се кастата на отхвърлените. Това са млади мъжки, които биват нападани от старите и се затварят в себе си. Те губят всякакво желание за защита на територия или чифтосване. Те просто стоят на едно място, депресирани и пасивни. Тогава нещата стават наистина странни. Появява се нова група гризачи, които ученият нарича красивите. Това са мъжки мишки, които отказват да се бият за женски, отказват да защитават каквото и да е и нямат никакъв интерес към размножаване. Те прекарват целия си живот в 3 неща – ядене, спане и чистене на козината си. Те изглеждат перфектно, нямат нито един белег от битка, но са напълно асоциални, живи извън реалния свят. Заради пасивността на мъжките, женските мишки са принудени сами да защитават гнездата си. Те стават хиперагресивни, но тази агресия се обръща навътре. Женските започват да нападат собствените си малки, да ги изгонват от гнездата или просто да ги изоставят. Раждаемостта пада катастрофално. В клетката започва вълна от насилие без причина. Появява се канибализъм, въпреки че хранилките все още са препълнени с храна. В последната фаза на експеримента раждаемостта пада до 0. Малкото останали живи мишки са или напълно агресивни, или от групата на красивите, безполезни за вида си. Накрая цялата колония измира до последното животно. Раят се превръща в гробище с преливаща храна. Джон Калхун нарича този феномен първата смърт или социалната смърт. Той доказва, че когато едно общество бъде напълно задоволено, когато няма никакви трудности, препятствия, цели и борба за оцеляване, то губи своя смисъл. Социалните връзки умират, а след социалната смърт неизбежно идва и физическото изчезване. Ученият прави плашещ паралел с човечеството. Когато хората се затворят в пренаселени градове, задоволени от технологиите, изолирани в своите екрани и лишени от реални предизвикателства, дали не се превръщаме в красивите от Вселена 25?